Здравейте, потребители И на аз не съм YouTube. аз. Аз съм Desperado, с мен е ProLike Boss и Desperado 321. И сега играем малко CS. Много гъти сърва. Къде ще отидем? Там, където бях. Окей. Аз съм там. Контротен. Замразихме го. Аз влизам там вътре. Ама не вътре, отдолу. Даде под стълбичката. И така на... Умрях. Аз се напих човек. Навиж не съм. Има нещо. На мен ме показваше до сега, че има някакъв друг с моето име. На... Аз съм там. Аз отивам. Не чекай, объркал се. Кой го ProLike Boss, защото убиха те? Да, свали ми сърце. Ние почваме. Добре. Много бързо е. Не можеш да натрупаш амо. Не може да се изиграем. Аз 3 игри. Едно амо съм натрупал. Аз си едно не. IP ще го има в описанието. Воу. Отстете ме да не забравя. Чухте ли? Отстете ме, после да добавя IP в описанието. Аз съм там, бе. И аз съм там. Аз отдавна почнах да киля даже и зомби. Ай под стълбичката, нали? Да. Аз съм помпа. Там дека е плажо ли? Не. Къде? Ева там дека е плажа. Бегайте оттам. Чекай. Не, чекай. Не ме набриха. Дек има много хора. Кажете ми. Там дека на... Не го фърляш, не! Сори. Нищо не умре. Умре. И аз направих един. Помислих, че не си там. Бая хора на Prix Infections. Да. Към 5-6 човек. И тук има някакъв друг с моя ник. Кой? Някакъв друг дек има 4092 амо. Не, това се вличнава с твоето име. Да. Що това? Където ти си, че името му е Антонио. Антонио. Аз гледам Desperado. И аз вече. Аз мисля да си смена ника. Как? Радост. Кой го иска моя? Не. Не. Я някакъв умре от моя лаза. Ама аре, сега ще си го смена и след клипа ще си сложа парола, за да не забият. Може да го спреш. Не може, нали, да брат не може. Защото ти си сменяваш името. Така. Айде, влизам. Сменя ли го? Сменява се. Смени го, сега влизам. И сега почваш отново амо. Много ти пука. Аз взимам една помпа и безкрайни може да си взема. Не заслужава. Оти. Ако се заиграем, ако само едно е зомбито и бързо го убием, няма да си взема. Не ставам повече от това. Да, знам. Сега ще до кой да гледам. Аз гледам някакъв с М-ка, дек има... Не. Аз гледам някакъв с калашник.
А хел? Десперал всички има да има да е десперал. Как? Нещо какво като десперал. Еми, измисли си го. Като вашето да е. Еми, измисли си някак. Аз съм И терминатор. аз! И аз. Аз намерих безплатна плячка. И аз. Не, безплатна! Брат по мене. Фред, аз умрех. Брат по мене, половина си бях тръгнали. Аз умрях. Бутнах се един лазер. Аз не. Гледай аз как ги базикам на зигзаг. Защото... Лайк хедшот, защо не си смениш името на Десперадос? Тук съм. А Десперадо 321. Тук съм. Аз се бутнах лазер. Добре. Смени си го, ако искаш. Не искам. Лаг. Аз колко пих. Като толкова ми е висок, бе. Сигурно защото снемам сега, заснемам. Ето ги. Тя да гледам пролейка, бос. Пролека бос, коя натрупала му? Сега ще сменя името. Минус. Минус. Чакай, еле. Кога си смениш името? Аз ли? Не, пролейка, бос. Как да ми е? Как искаш? Нещо като вас. На него На това. лайк. На лайк хечет как му беше Десперал. Десперадо 321. Десперал до. Да. На мен ще ми е демек само Десперал. Демеките на теб така. Само Десперал. Така. Так. Така как го написах. На чата ли? Да. Аз само ще напиша. Не се видя нищо. Ето. С долни черти. Не се вижда нищо. Колко време да е то клип? Едно зомби да може да убиете. Едно ли е? Да. А не, майка се две. Еле, Едно е. Еми едно е. аз си сменям. Еми аз смени си го. Аз не искам. Как се ми кефи? Ето, влизам с много. А? Влизам с много. Не ми е зарядяно. Аз пак може. Почваме. Машина. Аз ли? Същия. Оде? И готино ти е. Аз влизам в купчето. Омага! Ето такива Ай, дай зомби. да Сега трябва да направим. Кой ти дойде да се саможертва за такова? Омага. За? Да вземих една инфекциона да го фърлих отвънка. Аз влизам в купчето. Вие сложи как ти да си. Кой е вниз? Тази е пред мене. О, обична. Сложиха гринки бех. Сложиха лазеринки бех купила инфекшенс и се чудих дека има. Десперал къде? И аз съм тук в купчето. За мен ли говориш? Аз съм в купчето. Тайното купче.
Вече имам 5 амо. Сега ще и натрупам после от това. Дъст! 4. Има нещо, аз отивам. Не знам, аз избрах там някакво. Да, не вижте какво. Мъгъл, умрях от лазер. И аз. Аз гледам там нещо. Вече не го гледам, ще умре. Сега вземаш. Сега се чуда и аз дали да си сменя името му, се чуда. Как искаш? Ай, аз се сменя. Почнем в ретото 0. Та, колко амо ще на ново ки почнем. Ай, близо. Desperado. После аз ще слагам регистър. Да, важно не мога. После си слагам от сега да правя клип. Да не ме вият. Това. Иначе аз пак не можах да разбера. Кофе то дека играе с моя ник. Бъгнало се, сега гледай Басай с Desperado 3-2-1. Да. Това е бъг. Абе, един човек не може да убие, защото дека е бъгнал. Аз имам 0 амо. Аз имам 6 майче. Аз съм 0. Сега ке натрупаме ние с помпа и ай. Да, сега после. Това е много тъп. Кой? Готово. Кой? Мапа. Ама кой мап? Ти влез, ти виж. Още не съм. Чакай. Аре. Аз нямам. Desperado имам. Стой такива. Чакай, аз искам да събера тук. То там с това ли? Знам го. Например, не. Наприх ли аз имам 10 само? Това е в космос. Мен ми багна CS нещо. На мен нещо На ми мен. бъгна. Да знаете на много. На ново аз влизам. Сигурно сега смениха мапа. Да. Смениха ли го? Да. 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 Това ще е. Кросс. Yes. И аз пак имам 0 амо. Ами от сейв гличнал. Аз спасим 2. Аз влизам още. Аз съм зомби. Аз ба съм нормален човек. Може да дам на текила Desperado? Аз тъкнато. Аз умрях. Обикновен тренер. И аз преди бях тъкнато. Ако искате да приключим, Слабо. искате ли? А? Искате ли бе? Топ. Не знам, аз умрях. Да приключваме. Да, добре. Аз бях Desperado, с мен беше Desperado и Desperado 3-2-1. Чао.